Хайде да си направим пълнени гъби портобело с кайма и киноа. За приготвянето им 4-5 от големите гъби се подреждат в тавичка. Приготвя се плънка от 300 грама кайма, 100 грама сварена киноа и едно яйце. Добавят се 100 грама нарязан на купчета кашкавал и половин домат, също нарязан на малки купчета. Овкусява се с сол, червен пипер, черен пипер и естрагон. Всичко се разбърква добре. С така приготвената смес се пълнят гъбите. Пекат се в загрята на 190 градуса фурна до готовост. Добър апетит!